Когато чуете думата ядро, повечето от вас си представят коремната мускулатура и плочките. Истината е, че ядрото не е просто група от мускули, то е динамична система за управление на налягането. Най-лесният начин да го разберете е това затворено кенче. Ядрото е функционален цилиндър. Капакът отгоре е вашата диафрагма, а дъното – тазовото дъно. Стените са изградени от дълбоката коремна мускулатура отпред и отстрани, която действа като естествен корсет, и мускулатурата на гърба отзад. При всяко вдишване и всяко движение в този цилиндър се генерира вътре коремно налягане. Вижте кенчето. То е здраво, защото налягането вътре му осигурява структурна стабилност. Тази система функционира в постоянен синхрон. При вдишване диафрагмата слиза надолу и активно генерира налягане. В отговор, мускулите на тазовото дъно трябва да се отпуснат контролирано, за да поемат и да разпределят това налягане равномерно. Проблемът идва, когато синхронът е нарушен. Тогава налягането не се управлява, а се насочва по пътя на най-малкото съпротивление, т.е. към тъканите на тазовото дъно или към раздалечената, преразтегната вече коремна стена, създавайки риск от изпъкване или дискомфорт. Тук идва ролята на подравняването. Ако гръдният кош не е точно над таза, цилиндърът се деформира. Вместо налягането да стабилизира гръбнака ви, то се насочва напред и надолу. Това е причината често долната част на корема да изпъква, независимо колко упражнения за корем правите. Възстановяването след раждане не е в изолираната сила на един единствен мускул, а в рестартирането на целия този механизъм. В следващите статии и бъдещи програми ще ви покажа как да постигнете ефективен контрол на вътрекоремното налягане.